всяка втора гледа на кафе, всяка трета предрича. Как бе? Не слушате дядо си Киро и ще има дебелия. Накараха всички жени да се ощаят отдолу, даже и с лазери никога да ни им поникнат. Всичките те под формата, че са много по-хигиенни, по-чисти. С обезкосмяването си отдолу жените, едно са отворили на Али Баба пещерата. И всичко влиза вътре. Open Sesame! Влизат бацили, бактерии, помия, мръсотия, всичко като от тях се, като Али Баба в пещерата. Но това ти окаже, че е хигиенично и чисто. Не, напротив. Хиляди болести имат от това нещо. Но те са модерни, те са чисти. Нищо не е вярно. Напротив. Но те са се оставили, че повеки ви това да се оправят. Не слушате дядо си Киро и ще има дебелия. Нещастници, мърши, помивки, дето се смеят.